Развитие на бебето през 37-та гестационна седмица. Плода се счита вече за зрял. През следващите 3 седмици или 5, ако се просрочи термина, бебето ще се доразвива, като мозъка и дробовете му ще достигнат пълна зрялост. С приближаване на термина, главата му може да навлезе в хода на таз. Може да забележите, че натиска в тази част на тялото се увеличил и да почувствате нужда да уринирате по-често. Вашата акушерка ще потвърди дали главата на бебето е преминала в хода на таза по време на следващия консултативен преглед.